Другари, сега ќе направам ново видео за денешния флип. Затоа викам дека треба со години да се гледат тия чартови, за да успеете да го разберете Cardano. Баш денеска имаше пациент, покажем. Пациент, ама шо ќе му покажам реклама, ќе му правам на глупост. Ще имаме пациент кој шо немал Cardano, немал Ethereum, ама проба нещо да продума за Cardano за Ethereum, такви изгубени фаци уопште не ги разбирам. Значи префрлвам 4 биткоин. 4 биткоини, гледате тук виж 3 флипа направив. Това е четвъртия со биткоин. Само последните месеци. Значи префрлвам 4 биткоини. От теята отпред той има в 0.9 от преходния флип, още го чувам. Не съм го сменил за кеш. Значи префрлвам 4 биткоин, ми стигнава от Gmini от акаунта. Префрлвам ги на трейдинг и ги ставам на 1.13 ги програмирам да купат. Значи сега ќе видим от прилика снимано е колко проценти беше разликата меѓу биткоин и Cardano. Затоа викам, Cardano е един от най-стабилните за флип спрема биткоин, затоа съм го избрал и е як проект. Просто гледаш, не може да го заглавам. Тук програмирам на 1.13 4 биткоини да флипнам на цена от 1.13. Той е негде колко изпая, $163,000, 160 делено на 1.13, колко 143,000. Тук го програмирам. Бирам я цената на 1.13. 4 биткоин, ќе вземем малко фи. Ще купувам 143,380. Флип. Значи 4 биткоини вредност от $163,000. Ки ги флипнам на цена от 1.13. Ки купам за 4 биткоини, ки купам 143,380 биткоин. Ки ги ставам на купе. Тук ќе забързам малко. Тук гледате, трябва да е филд. Тук полека почувам да продават. Тук го припам, гледате, тук е 18 или 316. Тук 53,000 више. Ще остануват Unfilled 89,000. На 1.13 го правям флип с 4 биткоини. Що е негде $163,000. Тук малко ке припнем 105,000, оставам 48,000. Тук го рипнувам. Тук нека купи 24,000. Бум, 143,000. 143,380. Значи 4 биткоини сменено за 143,380 на цена от 1.13. Тук завършва видеото. Значи 143,000 вредност от $106,789. Флип. Ще го гасиме. После ви го покажем следното видео. Тук може да видите, гледате, биткоин више довага на 42,112, Cardano е на 1.22. Че аз го програмирам, имам го програмирано на 1.24 първо, после го имам тръгнано от 1.24, пресметав дека ки иде най-више до 1.23, за най-бързо без ризик да го флипнам и то ќе направам 0.14 биткоин, плюс-минус, не ли, 0.14.5, 0.14.2. Тук пресметвам да видам ако флипнам на тази сума, колко ќе биде. И отлучвам на 1.21 е най-вероятно да може да го продавам. А он се кача на 1.23, ама и аз ќе го продавам на 1.21, затоа што на 1.23 никой няма да ми продаде. Значи тук го ставам на 1.21. Place order. 143,380. Ки ги продадам назад за
4 биткоини да си ги върнам и 0.14 да направим профит. Това е профит от $16,000 за няколко саати. Значи, тук гледате, почват да купуват висши. Гледате, тук пак 1.21, ги моите дека са станали 143 000. Значи, како голем играч, они го гледат това. Гледаш, аз съм най-веки, няма друг с такава сума. Ще играя с 160 с 163 000. И тук ке почнат да паничат и ке почнат да продават на тази сума. Че аз съм како кит нещо на KuCoin, затоа што играам со најголема сума. Кога најголема сума се стави, сите го забележи от тој и секој гледа да флипне и он. Тук сега ке почне да купувате, ке гледате некои 90 000 от одма. Гледате, тук е на 1.23. Значи на берзата биткоин е 1.23. Гледате ли? А на KuCoin е 1.21. Че никой няма да ми го продава на 1.23. А може да се смене, да речем биткоин да литне 45 000 или 50 000, а Cardano да остане доле, да речем, и може да не може да го направим флипо. Тук 95 000 дома се изпълни, че някой ми продаде 95 482, 95 483 Cardano, останалото ще 47 000. Значи гледате тук, луѓето продават на моята цена. Като забързно това няма потреба да... Ще гледаш, тук се предомислят, гледаш колко горе иде моето. И они мислят да ги изпаничам, да ги го изключам, гледаш оде нагоре, и аз не изпаничив. Той е оставено към мене. Гледате, не се мръда това глувче, значи аз не съм тук, виж съм излезен да пишачам. Това го програмирав, гледаш колко време. Му требе. Тук някой купува 47 896 Cardano. Гледате, тук е 2.75 висше популено. Значи аз съм дадил 4 биткоини. А ке направим тук дека гледате. И някой бум ке купя за... Ке ми ги купя тия. Тук. За този сборам луги трябва 7 години да гледате тук 4.13, какво се изпълнува. Че не е 4.14, затова ще ми вземе фи за флип. Значи е 13.8. Ма за това ви кажувам, е доброто дека трябва да пратите Cardano и биткоин. Гледате, я толкова съм го проучил, защото флиповите ги правям како Владо другара ще ги прави палачинките. Значи, гледате тук, виж имам направено, тук се тия, чека да ги покажем, 4 биткоини, гледаш си ги вракям и отгоре правям 0.13.8. Сега ги префърлям у main аккаунт, за да ги върна на главната берза на Gemini и ке остане профит от 5791 уши ден днеска, за неколко сати 5000. Значи за Майами съм си го осигурал одморо, ще го планирам в февруари, всяка година одмо февруари, 20 февруари, да си го прославам роден ден, на вас сума колко е. Ке очувам ке биде повече от биткоин, ако се върне на една цена, додека отидам я в Майами февруари, биткоин сигурно ке се дигне много повече. Значи, то не е фиксна сума от $5000. От $6000. Другари, това е уж един флип. Ще сакам да ви кажам дека тия ще кажуват на срекя. Днеска имахме, гледате тук, виж, пая. Ще успях да го направим на време. Значи, за това кажувам такви луги ще се обацват от групата. Покажем групата, че типчето, ще да кажем, обацва се от групата, да филозофира нещо за биткоин, за Cardano и за Ethereum. Типчето ще прави. Изгубен случай, брат. Ки си сборите така за Cardano, ще 10 години и пак се биде под Ethereum и проект ще е много добър, а се сите против него и се смее, разбираш, значи комплетно изгубен случай. По факта се познава изгубен случай. Значи пази, я правим флип от $6000, предходно направи флип от $6000. У една година $120,000 флип со Cardano и он ми сборе. Ки си сборите така за Cardano. Значи аз сборам за Cardano, но съм направил $120,000 флип. Тук флиповите на канала се един куп. Гледаш, флип. Тук новогодишен флип на 30.
Флип тук е от Пауш от 5000. Флип е тук па от 5600. Е тук друг флип 5000. Е тук флип от 8000. Е тук флип от 5000. Значи куп от флипови направи в оваа година. Имам и флипови што не се снимани, што не можеа да се снимат. Штай друг дека има флип. Флип имаше и тука негде. Тук уште еден флип. Гледате, пред 9 месеци. Другите видеа са избришени. Имам флипови негде над $120,000. И типчето, гледа, изгубен случай, пишува, нещо филозофира, аз замисли си имам и Ethereum и Cardano. Значи, никош не държала Ethereum и Cardano, чисто за инфо, а улавал група на пост, шо Боян го е постирал, сборе за Cardano. Че он никош не държал Cardano, никош не държал Ethereum, а сборе за Cardano и за Ethereum. Значи, що да ви кажем, значи, замисли си изгубени, како я да зборам за пиперки, за патлиджани на некој да идам, шо има нива, шо печаля от тој, да му зборам, гледай, изгубен случай, брат. Сборе за Cardano и Ethereum, а никош не държал Ethereum и Cardano. Замислете си, типчето е комплетно изгубен случай. Да му направим реклама. Изгубен случай. Просто нямам други зборови. Значи, това го гледате тука. Значи, биткоин беше 50,000. Cardano за един месец е 1,58. Значи не може да промашите таков флип. Нема да одам комплетно детали, доволно е. Ако знаете, имаше денеска ял групата постирав. Позитивни вести, гледаш позитивна вест. Позитивна вест. Ще имате куп позитивни вести. Значи тай Cardano точно знам колко се сруши, точно знам колко го изиграват тия китови. Успяв уж един флип да направям от 6 бона. Цуп. И тук тук у мен аккаунт да го покажем. Гледате, тук си стоят тай, че 4 биткоинки ги извадам и тук 0,9 и там му е 6 и тук 6, $12,000 си стоят на сметката за роуд трип низ Америка, ще планирам. Другите, супер теко типчето, губете си времето, те блокирам у групата и джаби си огубил времето да бръмляш. Бръмбляй си, от други канали оди плачи, не си държал то, не е издържало нова. Ти може да не си държал и патлиджани крастици, иди на некој там по селото, обясни му за патлиджани за крастици, оти вие се експерти за сите теми. И аз $60,000, сигурно твоята плата е $60,000 в Македония, како шо ја го при флипо. Бръмблай, моята е лесна. Супер, ке ти удараме на блок, оди в другите групи, филозофирай, смей се, жлемби се, шо ти кажа. Изгубен случай.